Аз съм Уилям Чолов и съм на 18 години. Състезател съм по бокс от боксова академия Бой Бояджиев. Започнах да тренирам бокс в края на 2015 година. Първото ми състезание беше края на 2016. Мене ме мотивира един филм Роки, всички го знаят. И много други неща ме мотивираха да тренирам бокс. Хареса ми това, че когато във филма примерно стане трудности, той я преодолява, въпреки ти удари, които получава, той ги поема и продължава напред, така и в живота, и мен ме мотивира точно това. Първото ми състезание беше в Габрово, 2016 края, както казах. Първото ми състезание от първия ми клуб, който ми е до сега бокс академия Боя Бояджиев. И си го спомням, да, спомням си. Тренирал съм много други спортове, бил съм каратист, пловец, футболист, но бокса си е моят спорт. Бокса е много хубав спорт, както и други, всички спортове са хубави, тъй като възпитават на дисциплина, каляват характера, правят силна личност и няма да загубиш този спорт. Няма невъзнаграден труд, дори да не станеш някой много успешен боксер, ти като си в тази среда с спортисти, с момчета, които тренират и преодоляват трудности, и ти ставаш такъв, тъй като средата определя човека. Най-вече при Борислав Бояджиев съм тренирал от малък, той ме е изградил като боксер, като спортист. Има ли хора, които ти помагат за твоето развитие? Да, най-главните хора са личен тренер Борислав Бояджиев, целият екип на бокс академия Боя Бояджиев, които са плътно зад мене и съм много благодарен за възможностите, които ми дават. И за това, че са с мене и че работиме заедно. Представил съм клуба си на републикански първенства. Ставал съм 11 пъти шампион на България. На международно ниво съм 3 пъти европейски шампион. Един път съм за ученици, 2 пъти за юноши. Също така съм и шампион на международни турнири, като имам клуба за най-добър боксер. Преди началото на всяка битка има ли някакво напрежение в теб, усещаш ли? В началото имаше напрежение, обаче с времето, с опита, не е толкова напрежение, колкото по-скоро мотивация, хъс, желание да се изявиш по най-добрия начин. Но нормално да има петсенична треска, но с времето, както казах, се научаваш да контролираш и тя да работи за теб, а не ти за нея. Кое е най-силното ти качество в бокса? Еми, мисля, че ми е начинът на мислене по време на игра, както на ринга, така и извън ринга. Като си на ринга, трябва да накараш противника ти да играе под твоята игра, да го накараш да греши. И точно това мисля, че са моето най-голямо качество. Имал съм много боксера, които да открадна нещо като техника, като такова, но най-вече поддържава на себе си. Ти имаш ли амбиции един ден да станеш професионален боксер? Абсолютно, аз точно това ми е най-главната цел. Нали, на този етап съм още изграждам се като боксер, като спортист и е нужно да мина през олимпийския бокс, но имам и за цел да игра професионален бокс. Обаче първо искаш да участваш на олимпийски игри и да представляваш България и себе си там. Точно така, с личен ми тренер Борислав Бояджиев, това ни е главна цел. 2024 да представяме България на олимпийските игри. И вече за по-нататък професионален бокс и по-нататък ще решим как ще стават нещата. Къде стигат мечтите ти в олимпийския бокс? Какво си представяш, че можеш да спечелиш? Златен медал. От световно? Или от олимпийски игри? От всичко. Аз съм тук в този спорт да спечеля най-доброто. Кое ти беше най-трудното в бокса, може би като започваш или още сега нещо имаш, което искаш да изчистиш, което не ти хареса? Ами то винаги човек може да се награжда, става все по-добър, не може да си завършен. Винаги трябва да търсиш най-доброто от себе си. Като за най-трудно мисля, че в началото не мога да преценя. Имал съм много трудности, които съм ги преодолял и тъй като ги преодолееш тия трудности, ти идва и самочувствие и увереност. Колко време отделяш на ден на любимия ти спорт, бокса? Доста. Тренирам по два пъти, зависи от тренировката по колко време, но отделям много време за любимия ми спорт. Би ли казал как преминава един твой ден? Примерно сега последно време, като съм постоянно по лагери, ставам рано в 6:30, в изарядка правиме с момчетата от националния отбор, след това идва време за закуска, след закуската идва време за първата тренировка, след първата тренировка обяд, възстановяване, почивам за втората тренировка, след втората тренировка, като свърши, нали, съответно вечеря, и след това отново почивка, за да мога да си пълноценен
и да мога да си на 100% да се раздаваш по време на тренировките. Е нужна почивка и възстановяване, както психически, така и физически. Имал ли си моменти, трудни моменти в бокса, от които не си виждал изход и ти е идвал да се откажеш, но все пак си продължил? Всеки има такива моменти, когато му е много трудно точно тогава си получава дали си победител или пораженец. Разликата е това, че победителите не се предават, а пораженците се отказват. Именно точно това мисля, че когато има трудни моменти, аз не се отказвам и продължавам, каквото и да става. Не съм ученик в спортно училище, аз съм ученик в средно училище, в 300 с братя ми Одинови. Трудно ми е много да ги съчетавам, но учителите там са много добронамерени, много ми помагат, много ме подкрепят, за което съм им благодарен. И е трудно да ги съчетавам нещата, но се справям. Разтоварвам се най-вече, като съм с близките, с семейството ми, или като излизам на разходки с близки, с семейство, като чета книги. Често получаваш и от подкрепа от твоята майка. Това, че тя е известна по някакъв начин, пречи ли ти или напротив, въобще не? Еми, не ми пречи. Са в началото малко по-трудно, нали, като те знаят синът на еди кой си, обаче с времето това ми се превръща като мотивация да си изграда и сам име. И ме мотивират всички, майка ми, баща ми, сестрите ми, брат ми, всички мои приятели, приятелката ми, всички ме подкрепят и с мене, за което и на тях съм много благодарен, тъй като това значи много за мен. Как виждаш себе си след 10 години? Успял.